Здрасти. Днес си бях пуснал YouTube и един от любимите ми ютубъри е Дейвид Добри. Започнах да гледам старите му видеа. И попаднах на едно видео. So I'm at the movie theater right now and I'm going to teach you guys how to get free popcorn 100% of the time. In movie theaters, a large popcorn is the one that has free refills. So all you have to do is be on the lookout. Boom, booyah, large popcorn bag. After you get the bag, you're going to want to rip it a little bit so you have a big rip in it. This way, you can ask for a brand new bag so you don't have to use the same old disgusting bag. Can I do a refill but with a new bag? Thanks. You can throw that one away, sir. Throw it away? Right back where it belongs. Thank you. Thanks, man. Brand f***ing new. Where? Смятам да тествам тази стратегия. Какво става, колеги и колишки? Не, каубой. Тиваме на кино. Не съм ходил на кино от месеци. Тивам да гледаме Авенджерите. Avengers! Assemble! Но както видяхте, няма само да отиваме на кино. Ще пробваме на Дейвид Добрик стратегията за безплатни пуканки. Отивам към залата. Георги ми писа, че идва. Нямам търпение да тествам. Моля се, остава якито така. Кажи си това си на влога. Ого. Кажи се. Заедай трепи. Така ли? Здравейте, приятели. Взех билетите, ама не отидах на секундата и затова ми е отпадна резервацията. Може би след филма ще пробвам този трик. Имам една тайна. Изгоряха ни резервациите. Маняк, знаеш колко ми дадо тук? Не, аз взех билетите, ама не изгоряха резервациите. Ще едем от пуканки. Според тебе, какво ще стане? Ще умрат всички. Айде, айде. Филма беше уникален. Отивайте го гледате. Слушай сега, трябва да го направим това нещо. Кое? С пуканките. Сега е. Аре, айде пробваме. Тук не е, бе, чулото няма и да работи това. Зарко. Взехме от куша някакви пуканки. Зарко, няма да стане това нещо. Аре, ще пробваме. Понеже в България не действа това с рефил, трябва да ги питам за нова кутия. Брат, отивам само да помоля да дадат нова кутика, това е? Благодаря. Моля да сменим само това. Той ми дава нова. Чай, защо ми даде цяло? Не, златен си. Ми дадай, че стана. Това няма коментирам просто. Лека вечер. Глед сега реакция само. Той ще е супер екстра, мега гига. Супер екстра. Бе, спори ли? Да. Туториала на Дейвид Добрик работи от него. Остеги, който искаш взима. Брат, ти наистина ще ми ставиш тези пукани? Да, ще стане. Въздуха ще взима. А, не. Видя ли, че стана? Брат, честно ти казвам, и за филма не съм прав, и за това не съм прав. Днеска бе, трудно криче, не бе. Филма беше уникален. Ще спойлна абсолютно всичко на всеки един тук. Хан Соло умира. Ако не искаш, мога да ги пиша. Не, златен си, ама аз ще си платя. Не ми е дом. Да, правя видео за YouTube. Няма да се вътре спорт. Благодаря, но... Златен си. What? Още веднъж благодаря. Айди лека смяна. Аз я платих, обаче ме дари без... Не. Дари ми е без пари. Аз ти го е. Да, и аз към не е брата, аз ще я плата не мога. Ти си родно ще ми го оставиш? Не, без пари взимай ги, аз ги платих, не ми стана дома. Искаш ли да видиш видеото?